Здравейте, приятели! Сега ще покажа това масаче, как аз го ползвам. Ето го. Тук забележете, има V-образно финна керамика, а тук е едрата. То се личи, че масачето е ползвано. Това масаче ми е на 2 години. Така. Ето някои нощи как режи хартията. Трудно. Няколко пъти леки движения. Така ли без натиск прикарваме през керамиката. След това обръщаме лекичко. Така я обръщаме и леко прекарваме през финната керамика. И да видим какво сме направили. Сега, естествено не може да се възстанови първоначалния ряз след професионално заточване, но ножа в момента има работна острота. Така аз ползвам масачето, което предлагам и твърдя, че е добро.